приятели. Чакайте, че няма. След, сега да ви кажа точно. След, да кажем 9 минути. Може би на дресен тест, мисля такъв. На два парка ще има на рум. Това парче ще има нов апдейт. Така че да. Сега ще се слагам скин. Колко много имам. Ето си него. Вие ме знаете много добре с него. Така. Сега потегляме. О, не. Всъщност за по-бързо просто ще се телепортнем към ето тук. Аз защо левитирам? Ще ми обясните. Ами ето ми. Смисъл. Ау! Ма те започна. Добре. Чакайте, много ми забивам. Иска с манго. Аз не мога да взема с манго. Как се взима? С такова с лимон. Аз никога не съм играла с това. Играя. Иска диня. Иска такова. Така. Заповядай. И как така? Не е ли правилно? Зелено, манго. Това зелено с манго на нея. Какво му е грешното? Ще удая. Ти ли искаш такова? Ти искаш. Къде е тогава малкото? Оле бог. Да съм в тази игра. На барчето. Не ме бива. Заповядам. Лимончик. Какво ще искаш? Искаш единя. Добре, започвам да миксирам. Готово. Това с какво не знам на кой трябва да го дам. На нея ли? Сега правя за тази. Чудесно. Разбира се. Какъв геймпас, бе? Някакъв геймпас има да сега. И остават още 4 минути. През това време, ето малко ще страфираме. Нищо, че аз съм си завършила. Не мога. Аз не мога. Не го сърпа. Не го сърпа. И съм толкова.
А ти си бориш с смисъл какво правят. 3 минути. 3 минути. Ох. Вече трябва да съм 2. Все още са 3 минути. Всичките ще се разходи. Малко ником подпиша. Дали нещо ще ми прехвърлят, защото съм в реплей и да се телепортнали на нормален. Аз съм регуляр сервер, така че просто решавам да се телепортна. И какво стана сега? Чудесно. А пък има 1 минута. Влязах май. Смята вляза. На 6. Сега спря. И пак ми вкарва отново в играта. Защото да дойде и да видим отново. Ох! Така. Морка съм. 18. Walk past cannot scale control the post menu. Мисъл вече не може или какво? Да видим. Няма ли ги? Има ги. Ще се телепортваме ли да видим телепортваме? Като виждам всички някакъв пъснали на там, обичат нещо и да видим. Това ли май го нямаше? Не знам, но може би има нещичко ново. Не очаквайте друго клипче, като проверим с... Мисля, че ми се струва, че това е по-широко. Не знам. Добре, ще намеря клипче, къде да кажа. Чакайте. Ой, това. Някакви номера. Коментари.